Предстои през седмица да отбележим паметта на света Петка Епивадска или още известна като Търновска. Света Петка живее във време, което е белязано с разцвет на християнството в средните векове, в Епивад. Преданието и житиеписица говори, че тя се е родила от родители, които са били българи, на Мраморно море, и там тя в семейството получава християнско възпитание. Но в малко по-късни години, когато поотрасва, решава изцяло да посвети живота си на Бога, като поема по монашеския път. Тя посещава Йерусалим, взема благословение от всички свети места и след като се подвизава известно време, тя се отдалечава в онази пустиня, където преди векове е живяла в подвиг велик една друга известна жена и светица Мария Египетска. Там тя прикарва времето си като изключителен аскет, човек, който съединява с Бога цялото си същество още тук на земята. По-късно, по призив на ангел Господен, тя се завръща в родното си място, за да остави тялото си в своята родина. Никой вече не е бил жив от нейните сродници, никой не е познавал. Затова, когато се е погребали, по един чуден начин намират тялото и след време абсолютно нетленно и започват да се случват чудеса. Отначало нейните свети мощи са в храма Свети Апостоли, в родното й място, но по-късно при цар Иван Асен те биват принесени в Търново, после в Видин, после за кратко време са в Белград, докато в един момент те се появяват и установяват в град Яш, в Румъния, където и днес стоят мощите на света Петка. Много храмове, манастири носят нейното име, много чудеса са се случвали по молитвите на света Петка и тя е една изключително тачна светица от целия православен свят. Но това, което ми се ще да споделя за нея в тези минути, е съвременната почет, която и се отдава на мястото, където стоят нейните мощи в Румъния, в Яш. Това, което може да видят човешките очи, във всяка една сутрин, млади и стари, хора, които се редят на опашка в храма Божий, за да се прекръстят, да се помолят, да целунат светите им мощи и да изпросят нейното благословение. Млади хора, които преди да отидат на работа, независимо каква професия упражняват, първата им работа е да минат през храма и да се помолят на света Петка. Това за съвременния човек можем да кажем, че е дивно чудо. Защото на фона в нашата страна на безверието, на отпадането до голяма степен в обществото на тези християнски ценности и добродетели, на отдалечаването на човека от Бога и от църквата, ние виждаме в една съседна нам държава и ни също съвременни хора, които имат живата вяра. И може би това е към което ние трябва да обърнем нашия взор. Че колкото и да се променя времето, ценностите остават същите. И светиите, които са наши приятели и застъпници пред Бога, винаги се отзовават в помощ на онези, които ги търсят. Нужно е обаче ние да имаме опит. И
нашия стремеж да бъде към небесното, духовното, за да можем да почувстваме силата и застъпничеството на тези светии и да прославим Бог, който е дивен и прави чудеса. Защото без Бога, без вярата, без добродетелите и ценностите, които носеше света Петка, ние още тук, в този свят, сме ини сенки, ини бездушни хора, които нищо няма да оставят след себе си. Нека света Петка да ни е в помощ за духовно ободряване, за духовно вразумяване и за намиране пътя към Бога, към вярата и живота в църквата. Амин.